Здравейте, приятели, добра вечер. Започваме днешния епизод на Контракоментар. Заради динамиката и заради натоварената програма и на двама ни, и моята, и на моя събеседник тази вечер, и вашия гост, политолога Димитър Ганев, днешният епизод ще бъде на запис. Темата, която ни се иска, ми се иска и със съгласието на моя събеседник ще обсъдим, това е естествено темата за сглобката, бъдещето на сглобката, ситуацията в момента, политическата ситуация. Естествено, това не означава, че ако разговора засегне и някоя външно-политическа тема като рефлекция, като отзвук от ситуацията на нещата в политиката и в управлението в България, ние ще я пропуснем. Напротив, задълбочения анализ предполага да не се изолират съществени важни въпроси, дори те да изглеждат на момента странични извън темата. Когато говорим за управлението на държавата, няма тема, която да е външна и странична, особено тази свързана с външната политика. С Димитър Ганев ще говорим за сглобката, за некоалицията, за това, което се случва в момента, или както вчерашния епизод подчертахме и обсъдихме с моя събеседник, турбуленциите, тези сътресения, особено на фона на очевидното несъгласие по някои основни моменти от управлението на страната, така и в перспектива предстоящата съвсем скоро, след няколко месеца, ротация на сглобката, т.е. премиера Денков ще трябва да отстъпи премиерския пост през сложна, предполагам, мисля, че няма и друг начин, парламентарна процедура, свързана с оставка на кабинета и гласуване на нов министерски съвет, начело на който ще застане сегашният вице-премьер и външен министър госпожа Мария Габриел. Това е темата на днешния разговор. Започваме буквално след минута. През това време, разбира се, отново ще ви помоля да направите това, което винаги правите, т.е. да сте активни на канала на Контракоментар, тъй като колкото по-активни сте, толкова повече YouTube ще предлага съдържанието на Контракоментар и на хора, които още не са стигнали до канала. Това означава, ако не сте се абонирали, да се абонирате, сложете лайк, ако ви харесва съдържанието, пишете коментари и най-важното, ако не сте догледали някой епизод, върнете се да го изгледате отново на канала, всичко остава в архив. Освен това, разбира се, съм ви благодарен за подкрепата, която оказвате на Контракоментар, тъй като всички вие, зрителите на Контракоментар, правите Контракоментар уникален информационен продукт, който съществува единствено благодарение на своите приятели и подкрепата на своите зрители. Аз съм ви благодарен за това. Тази подкрепа, знаете, може да бъде оказана с супер чат опцията по време на живото излъчване, супер танкс, ако гледате на запис, или просто един от начините, които съм избрил в описанието към този и всеки друг епизод на Контракоментар. Освен това, Контракоментар може да бъде място и за вашата реклама, ако има какво и ако искате да го покажете на зрителите на Контракоментар, така както е място за рекламата на Културния център G8. Това е техния уебсайт g8cinema.com. Разгледайте го. Сигурен съм, че има какво да си изберете от програмата на G8. Ето това е програмата. И разбира се, убеден съм, че няма да съжалявате за времето, което ще прекарате в уютните киносалони на Културния център G8. Накратко, това са уводните ми думи. Разбира се, не на последно място трябва да спомена това, че Контракоментар вече може да бъде гледан и в програмата на телевизията ВНТ. Това означава, че може да се гледа в София и в цяла Югозападна България. Успоредно с това, Контракоментар може да бъде гледан и в мрежата на Нетера и Елементал ТВ за българите по цял свят. Но естествената среда на Контракоментар ще остане YouTube, там където сме всяка вечер с вас, с моите събеседници и с ваши гости. Това са уводните ми думи. Започваме разговора с политолога, главен асистент доктор Димитър Ганев, преподавател по политология в катедрата по политология в Софийския университет, а освен това и част от екипа на Тренд. Ето го и него. Здравей, добър ден. Здравей. Благодаря ти, че прие поканата за този разговор. Наистина е динамичен напоследък живота и уви трябва да го направим на запис, но аз съм сигурен, че зрителите ще оценят съдържанието, твоя коментар и анализ. Сглобката. Борисов забрани да се не точно забрани, както на времето забрани на министрите си да говорят в бъдеще време. Помниш сигурно, каза, ще да не използват този глагол спомагателен. Сега му е неприятно и по сигнал всички негови депутати, които се показват по телевизорите, избягват термина сглобка. Какво всъщност е притеснително в този термин? Това е технически термин. Всеки сложен уред, механичен, е сглобен по някакъв начин и е предмет на сложна сглобка. Защо в политически контекст обаче пеоративно значение добива според теб този термин? Аз от самото начало наблюдавам така с
Интерес, това брандиране на управление. Ако искаш да минем хронологично все пак по... Разбира се, разбира се. Всъщност, това, което се случи още през юни месец, беше, че две партии подкрепиха един редовен кабинет в парламента. Кабинета начало с Николай Денков. Това, как ще се нарече сглобка, общо управление, коалиция и прочее, аз не виждам в Конституцията различни правителства от служебно и редовно. Те могат са само две, според Конституцията. Служебно и редовно. Защо се появи този термин? Защото никой не искаше да казва, че са коалиция. Защо никой не искаше да казва, че са коалиция? Защото и двата партньора нямаха интерес от това да кажат, че са сключили някаква форма на споразумение, което подкрепят общ кабинет и прочее. Елена Борисова мисля, че роди да. Термина в тока. Но това е редовно правителство, като всички останали, които са подкрепят определени партии в парламента и това очевидно са ГЕРБ и ППДБ плюс партньор, плюс партньорството на Движението за права и свободи. И между другото това личи първо и по назначената в изпълнителната власт, второ и по разпределението на комисиите в парламента. Всъщност председатели на комисиите в парламента имат само тези три формации. Няма никакво значение как се казва това, защото това е общо управление между ГЕРБ, ППДБ плюс подкрепата на Движението за права и свободи. Слагам Движението за права и свободи отделно, защото те, за разлика от ГЕРБ и ППДБ, официално нямат свои представители в изпълнителната власт. Колкото до това дали се нарича сглобка или не, единствената промяна, която според мен би могло да има, и според мен това би било стъпка в правилната посока, защото негатива вече от общото управление е поет. И от ППДБ, и от ГЕРБ. От тук нататък, това, което според мен би могло и явно има и гласове в тази посока, е просто да се регламентира някакво взимане на решение. Тази регламентация на взимане на решение минава през форма на споразумение. Това споразумение, дали се казва коалиционно или не, няма значение, но то по същество е коалиционно споразумение. И ми се струва, че един от големите дефицити на този кабинет беше липсата на какъвто и да е документ, и то беше абсолютно нарочно, за да не се показва, че всъщност те влизат в общо управление. От такъв документ винаги има нужда. Примерно, давам ви за пример, в една коалиция, голяма коалиция като тази между ХДС и ГСДП в Германия, коалиционно споразумение беше над 180 страници, за да бъде ясно, че има гаранции за изпълнението на определени политики и има ясно отработен механизъм за взимане на решение. Нито едно от тези неща не е изпълнено в това управление. Ние фактически имаме някаква джентълменска договорка, която е договорка много повече между опоненти, отколкото между партньори. Не е ли така, че точно като имаш джентълменско, нали, по филми сме гледали как се прави бизнес в примерните за капитализма страни, в щатите, например, с телефонно обаждане и ръкостискане. Всички останали детайли се изчистват след това. Тоест, това джентълменско споразумение между опоненти, не е ли то именно предпоставка за това да има много сериозен договор между опонентите? Окей, нека да е подписан след гласуването дори на кабинета, но някога да бъде изработен. Както е германския пример, там голямата коалиция беше не по-лека и не по-малко сложна от нашата. И въпреки това управляваха, всички гледахме преговорите, цъкахме с езици, възхищавахме се на това как всеки ден ни информираха, нали, социалисти, консерватори, зелени, какво ще произведат като управляваща коалиция. У нас това го няма. Не оставайте с впечатлението, че аз критикувам по някакъв начин джентълменските... Аз също, да. Просто разширявам логиката на джентълменското споразумение. Просто отношенията между партньорите в последните няколко месеца не винаги показват джентълменски обноски, да го кажем така. И фактически всяко едно решение в кабинета се взима по някакъв ад-хок начин.
Един прием предлага нещо, друг прави контрапредложение. Една инициатива примерно се подема, но не се продължава. Това е поради липсата на такъв тип механизъм. И пак казвам, това е огромен дефицит, който според мен започва да има някакво озряване за все пак за някаква форма на регламентиране. Ето, например, те казват, ще има някакво разпределение квотно в регулаторите. Това само по себе си, между другото, даже не е добре да се говори това нещо. Защото, например, заявките в началото на продължаване по мяна Демократична България бяха, че регулатори трябва да бъдат назначавани независими експерти, които са далеч от някакви партийни обвързаности, както и трябва да бъде. А в един момент оставаме с впечатлението, че ще има квотно разпределение. Какво означава квотно разпределение? При трима представители в определен регулатор, един ще бъде за ППДБ, един ще бъде за ГЕРБ, един ще бъде за ДПС. Това означава, ти презюмираш, че тези хора имат форма на партийно обвързване. Защото всяка една партия ще си назначи или ще предложи човек, който е по някакъв начин близък до тези партийни среди. То, освен това, според мен, това е много опасно близка реминисценция до 3-5-8 формата на онази тройна коалиция между Царя, ДПС и БСП. Аз не смятам, че този тип споразумение, който имаха тогава, наречено 8-5-3, само по себе си не би трябвало да се подлага под критика, защото такъв тип квотно разпределение съобразно изборния резултат е нормално, когато става дума за представители в изпълнителната власт. Каквото беше това квотно разпределение. Това беше същността му, май, да. Защото те казваха, ние имаме 8 министри, БСП, ние имаме 5 министри, НДСВ, ние имаме 3 министри, Движението за права и свободи. И това квотно разпределение следваше надолу през заместник министри и прочее. Да. Но това да кажеш, че ще се изпълнява в регулаторите, е скандално само по себе си. Защото нали, това трябва да са независими органи, които те затова са регулатори в крайна сметка. Но между другото, това започна още в началото на този мандат с назначаването на Петър Чобанов и припомнете ми втория подуправител от Продължаваме промяната, Гюров, Андрей Гюров. Да. Всъщност БНБ е регулатор. Бяха назначени подуправители, които са меко казано вързани с определени партии, каквито те бяха депутати от ДПС и от ПП. Аз не се съмнявам в качеството, между другото, на тях. Нали, нямам предвид това. Но това ни мина абсолютно под радара, абсолютно безболезнено в някакъв смисъл за партиите. И сега, като че ли, понеже вече се тръгна в тази посока, не ни прави впечатление, че такова квотно разпределение има и в регулаторите. Между другото, това, което е интересно, една журналистка от Клуб Z, Пламена Игнатова, обърна внимание, че в проекта за конституция, който се предлага, който ще го видим, нали... Рано или късно ще го... Има предложение да бъде записан изричен текст в закона, в основния закон, т.е. в конституцията, който регламентира избора на регулатори. Как обаче? Там, как го регламентира? Се избира за квалифицирано мнозинство. Което какво означава? В момента имаме сглобка, която е, пак казвам, 2 плюс 1, но това плюс 1, свързано с Движението за права и свободи, общо взето, ако се гласуват промените в Конституцията, то тогава Движението за права и свободи остава един вид в ситуация, в която можем с теб, можем и без теб. Защото основната задача да се формира по-голямо мнозинство бяха да минат конституционните промени. Да. След като минат конституционните промени, което се очаква да стане преди Коледа и на трите четения, имам предвид, то тогава от новата година се поставя под въпрос, нали,
защо, каква е логиката да присъства Движението за права и свободи, но тук общо взето логиката, т.е. политически интерес се запазва от гледна точка на това, че без Движението за права и свободи няма да могат да бъдат назначавани представители в регулаторите. Разбира се, ДПС ще остане ключов партньор не само заради регулаторите, но и примерно трябва да се избират нови членове на Висшия съдебен съвет. Това предстои през 2024 година, което е пак с 2/3 между другото. Не е ли свръхоптимистично? Днес сме 7 декември. Его Коледа, кога е? Това са колко? Две седмици. За две седмици три четения конституционни промени. Аз не вярвам това да се случи. Аз доколкото разбирам, тази седмица в петък ще се гласува на първо четене. Трябва да мине едноседмичен срок, който мисля, че е по... За второ четене. Второ четене. А трето четене може да бъде на другия ден. Това, което казваш, това е една идея по-притеснително. Това означава, че ако се промени този принцип за избор на регулаторите, членове на регулаторите, с квалифицирано, това са 2/3, нали така, да не сбъркам. 2/3. С 2/3, тогава гласовете на ДПС ще останат необходими и ДПС ще остане неизбежната притурка към управлението. Да го обобщим. Това е 2+1. Да. Вашето уточнение, твоето уточнение беше коректно, да. От друга страна, обаче, за регулаторите, да останем малко на регулаторите, ще разшира не само регулаторите, тъй като и избора на уволнението по-скоро на шефа на Пирогов, болницата, директор на болницата, избора на ръководството на Националната здравноосигурителна каса и светкавичната на другия ден оставка на ръководството. Това показва много дълбоко политическо обвързване на тези въпроси. Ако останем върху регулаторите, имаме едно откровение на Сидеров, доколко може да му вярваме е отделен въпрос, но аз по-скоро не мисля, че той това си го измисля 100%. Той каза по спомен, Борисов ми се обади за Кошлуков, за назначаването там, нали имаше един спор около неговия стаж в телевизия Алфа, партийна телевизия. Нещо, което закона за радио и телевизията го забранява, регламентира телевизиите, медиите да са независими от политическите структури в страната. Но да речем, че СЕМ, нали, така, сегашният състав на СЕМ не може да ползва този закон и госпожа Соня Момчилова каза, че този закон им вързва ръцете по-скоро. Оставяме го това, нали, на тяхната съвест и професионална чест и достоинство. Но той казва, Сидоров, обади ми се Борисов, да, нали, за Кошлуков, защото Пеевски така иска. Тоест, това показва един предварителен сценарий преди Кошлуков да се приземи в офиса на директора на БНТ. Предварително е планиран неговия период, в който той, нали, ще бъде уж на стаж там, имаше, спомним всички разправията, и показва много дълбоко обвързване на обществения ресурс, регулаторите, аз тях ще ги причисля към обществения ресурс, с политическото в България. Очевидно е, че това не е тема на сегашните законотворци. Или пък бъркам? Не само не е тема, но това, за което говорите вие, т.е. за което говориш ти, аз на вие... Аз минах на ти, извинявам се, но така не е, че аз... да. Да. Трябва да имаме предвид обаче, че първо това не е феномен от сега, това е било винаги. Има обаче една разлика. И тя е, че в последните общности от 10-15 години представителите на тази общност, която в момента се представлява от ППТБ, всъщност тя настояваше и за нея беше от особено значение именно тази форма на контрол, това ограничаване, нали, на корупционните механизми, обръщайки внимание именно върху регулаторите като централен елемент. Да. Това преди и другите партии общо взето не са го поставили в центъра някакси, в фокус на своята дейност. До степен, в която, нали, съдебната реформа, нали, която също трябва да е деполитизирана и прочее, съдебната система и съдебната реформа, беше в самия център на програмата на Демократична България. В този смисъл проблема е, че сега всъщност партиите, които настояваха именно за това да се
да се направи независим контрол, регулаторите да не бъдат под някаква форма на партийни политически натиск. А сега в момента имаме едно, кажем така, мълчание по този въпрос и съгласие на това всъщност модела, такъв какъвто обществото винаги е бил под критика от тази общност, да продължи. Това е единственото ново в ситуацията. А доколко точно в този контекст, доколко изобщо тезата или идеята, политическата цел, съдебна реформа, доколко тя остава да бъде силен аргумент? Втория план на въпроса ми, аз слушах интервю на господин Иванов при, мисля, че при Ризова беше, госпожа Ризова, и той не беше никак убедителен, струва ми се, в това да обясни в днешния контекст на съвременния днешен език политически, какво точно е тази съдебна реформа и с какво тя е необходима все още. Тоест, въпросът ми е, актуална ли е все още тази теза и този магнит, електорален магнит, съдебна реформа, могат ли да разчитат, продължаваме промяната на него и Демократична България най-вече, да разчитат на това послание към своята маса, избирателна маса? Съдебната реформа на Христо Иванов общо взето е сърцето въобще на формацията, която той представлява, превърнато в абсолютен приоритет. И всъщност съдебната реформа беше в някакъв смисъл и легитимационен механизъм въобще за участието в какъвто и да е кабинет. Да. Те казват, ние ще участваме в кабинет, обаче само ако тази съдебна реформа се осъществи. Да. Това между другото, на което ставаме свидетел, е втори такъв опит. Христо Иванов в 2015 година направи такава инициатива. Нали, той остана недоволен от крайния резултат и просто започна всичко от начало, до момента, в който пак същия партньор в лицето на ГЕРБ имам предвид, отново 8 години по-късно му казват, добре, окей, сега ще направим тази съдебна реформа. За Христо Иванов общо взето, пак казвам, това е абсолютен приоритет. Аз не се съмнявам в неговата приоритизация. Въпросът ми е дали все още намира този език, дали все още има тази политическа харизма, като каже съдебна реформа, главен прокурор, Пеевски, правосъдие, дали му вярват избирателите? Разбирам, но ако сте слушали, предполагам, че сте внимателно разговора му с госпожа Ризова. Да. Ще видите там, че той ясно се дава сметка, че тази съдебна реформа вече е на своя финал и най-вероятно тя ще бъде гласувана преди Коледа. И той каза, ние в началото на годината трябва да тръгне някакъв процес на трансформация. Той говори вече за война дясно, да. Говори за подготовка на ново поколение лидери, които да вземат местата съответно в Демократична България. Така че той си дава сметка, че този дневен ред в някакъв смисъл ще бъде изпълнен и от тук нататък трябва да бъде много бързо създаден нов такъв, защото иначе, ако мислим Демократична България, ако е без тази инициатива за съдебна реформа, аз започвам да се чудя какво съдържание остава там. Да, слушах го до толкова внимателно, че наистина схванах това, че предстои да разберем какви са тези промени, тъй като тя настоятелно го попита, нали, кажете, и той каза, нали, няма да говоря с изречения, предстои, нали, упростявам. Но ние не знаем какво предстои. Ако предстои нещо подобно, което продължава да засилва, да подкрепя позицията на ДПС като неизбежен фактор, незаобиколим фактор в политиката, какъвто е изборът на членове на регулаторите през квалифицирано мнозинство, тогава тази съдебна реформа, тя ще противоречи дълбоко на първоначалната идея, с която те се събраха, формираха политически субект, участваха на избори и вече доста парламенти подред продължават, нали, да събират около себе си подкрепа, така че да са значително над бариерата в парламента, да присъстват осезаемо в политическия живот. Така че това за мен е... Да, абсолютно съм съгласен, да. Това ми е въпросът, дали имаме
дали сегашната идея, даже се опитвам така да го формулирам въпроса в движение, дали сегашната идея за съдебна реформа, ние знаем някакви нейни очертания, за старата знаехме, там за ВСС, разделяне, колеги и прокурорски адвокати. Христо Иванов го каза, да имаме по-независим главен прокурор, който е, да имаме прокурор, главен прокурор, който да е под някаква форма на, под някаква форма на контрол. Това беше общо взето изречението, което така... Досегашният дразнител, струва ми се, беше онова изречение в Конституцията, според което той оказва методичен контрол, и какво беше втората част на изречението, на главния прокурор. Надзор. Надзор и методичен контрол. Те трябва да премахнат този член от Конституцията, според мен, като първо и необходимо условие за по-висока степен на независимост на прокурорите под главния, и оттам да довършат това, което започнаха, защото цирка, според мен, беше голям. Избраха съдийка, която да разследва, и тя каза, да, ама нали, правилата, рамката не ми позволява, защото оказа там, че има проблеми с достъп до информация, тя някои неща не трябва да ги чете, или обратното, до някои неща няма да има достъп, и толкова е заплетено, че е трудно да се възпроизведе дори този сценарий. Ние не чуваме тази конкретика. Няма ли да е късно в последния момент, ако в петък започнат, ние в четвъртък да ги прочетем в медиите? Къде отива цялата заявка за публичност и за комуникация с обществото? Аз няколко пъти, говоряки с експерти, които намирам за експерти в тази област, все пак ние с 8 години се занимаваме с съдебната реформа. Да. Аз съм от 2015 година. И аз много пъти съм питал, мога ли да прочета предложението на Демократична България за съдебна реформа? Това са отговора? Да. Общо взето, първо, конституционни промени, т.е. реформа в конституционния текст, и второ, реформа в закона за съдебната власт. Нали? През това общо взето минава така наречената съдебна реформа. Не получих отговор никога на този въпрос. И доколкото разбирам, в момента, в който вече се е съставило мнозинство, е започнал да се пише текст, който да вкарат като промени в Конституцията, който текст ни все още няма. И представете си, 8 годишна действително политическа епопея, свързана с съдебна реформа, в която ние една-две седмици по-рано не знаем всъщност какво точно представлява тя. Тъй като в приказките, нали имаш един еднак? Няма и дебат в интерес на истината по този въпрос. Добра ли е, лоша ли е, да излязат експерти в блоковете на телевизиите да кажат, аз смятам, че тук това е добре, защото това ще направи по-ефективна и справедлива съдебната система. Или пък друг да излезе да каже, аз критикувам, защото според мен това ще влуши ситуацията. Аз не съм експерт по тези неща, но аз само наблюдавам отстрани и не виждам дебат по тази тема. Да, малко е като в приказката юнака, който майка му го носила 12 години, нали? Още 4 остават според приказния сюжет до съдебната реформа. И на мен ми липсва, и аз предпочитам да не се изненадвам, но пък в тази неяснота, която създават, две неща се очертават, два силуета се очертават. Единият е голям, корпулентен, величествен, другият е малко по-дребен на ръст, но тежи със своята експертност. Единият естествено е Пеевски, който решава проблемите в момента на България, а другият е Йордан Цонев, който демонстрира дълбока парламентарна култура и изключителен парламентаризъм. Той им обяснява как процедурата, разбираемо е, за толкова мандати подред не сменяем в парламента, всеки ще добие рутина със сигурност, дори най-слабо представящия се по тестовете на ПИЗа. На ПИЗа, нали? Пицари, как беше там? ПИЗа, тестовете. Но осъзнават ли го според вас този ефект, който те причиняват? Ето, сега разбираме, че ще бетонират влиянието на ДПС, поне до промяната на регулаторите, състава на регулаторите. Това са 16 регулатора, 80 души с квалифицирано мнозинство. Можем да си представим какво ще стане. И на фона на тяхното безсилие, аз ще използвам този термин, на фона на това, което виждаме и на мен ми изглежда като бесилие, те да парират от една страна доминацията на ГЕРБ, виждаме, че ГЕРБ им диктуват правилата в много отношения, от друга страна двете фигури в ДПС, които единият решава парламентарните административни проблеми, а другият решава държавните политически проблеми, ППДБ сякаш потъват на този фон. Аз и съм преклено черноглед.
Искам първо да уточня въпрос с ДПС. Да. Че това е сделка. Това е форма на сделка, в който от едната страна условията на движението, т.е. не условията, но интереса на движението за права и свободи, е следния. Първо, това е партия, която без съмнение, тя е в политическа изолация от доста време и нямаше никакъв достъп до изпълнителната власт. Да. Това, че е част по някакъв начин от сглобката, от не коалицията и каквото и да е там, първо ги прелегитимира. Някой казва ти спира, аз казвам прелегитимира. Тоест прави ги напълно легитимен политически партньор. Да. Какъвто ДПС не е било от много години. Искам само да припомня. ДПС не беше такъв партньор от 2009 година насам. Да, разбира се, имаше много форми на сътрудничество с ДПС. Предколисни, задколисни. Но нито една конфигурация не отиде в посока на това да вкара ДПС като част, по принцип, официална част от управлението или от някаква форма на подкрепа за някакво управление. За ДПС това беше много важен етап и тя го постигна. Второто нещо е, че от другата страна за ППДБ участието на ДПС беше важно по две причини. Първо, трябва им конституционно мнозинство, трябва им квалифицирано мнозинство от 2/3. И второ, предпочитат, защото ДПС е труден враг, предпочитат те да не са политически опоненти, а да са политически партньор вътре в сглобката. От друга страна пък, ако участваш в определена сглобка, винаги имаш достъп до разпределението на ресурса в държавата. А за Движението за права и свободи, това е от особена важност от гледна точка на факта, че общините, които са най-важната мрежа на Движението за права и свободи, общините, в които те имат доминация, да минат грубо казано ПМС-тата и за техните общини. ПМС-тата са постановления на Министерския съвет, които финансират определени проекти на дадените общини. Всъщност, самия Делян Пеевски, според мен и неговата кандидатура за председател на ДПС, тръгва именно да развива тази линия в партията. Сега, първо, ДПС си дава сметка, че само вътре в общността много трудно би могла да увеличава влиянието си в традиционната си общност. Има предвид етно-религиозната общност. Да. Най-малкото има два сериозни проблема там. Първият е свързан с емиграция. Последните 10-12 години емиграцията в България е предимно малцинствена и общо взето заминава живи хора се заминават, които са по принцип избиратели на Движението за права и свободи. Т.е. къса се живо месо от организма на тази формация. Те започнаха да разширяват географски към северо-запада в маргинализирани общности. Но това според мен, което се тръгва като линия, и така го виждам от линията на Делян Пеевски, а именно през централната власт да увеличава своята мрежа в малките населени места. Тези кметове, които имат общо взето личен вод, който на определени избори насочват един път към ГЕРБ, другия път към БСП, третия път към някоя друга формация, ДПС да успее да монополизира или да сложи ръка върху голяма част от тези малки населени места, през това те да играят техния човек в центъра. Тоест, Делян Пеевски ще е човека, който ще ми свърши работа да ми се финансира проекта. И аз, когато дойдат избори, и понеже аз имам личен вод, това е голяма част от кметовете по малките населени места, там няма партийна система, всичко е въпрос на някаква клиентелна мрежа. Когато дойдат избори, аз ще кажа на моите хора, тук в моето населено място, да гласуват за Движението за права и свободи. В този смисъл на Делян Пеевски и в кампанията му за председател на ДПС е много важен този достъп
до властта, какъвто ДПС нямаше в този смисъл, в който има в момента, в последните 12 години. Да, разбира се, имаше партньорство между Борисов и между Певски, в голяма част от управлението на Борисов, но никога то не беше официализирано по този начин, по който е в момента. Но те не успяват да го обяснат това. Аз следа внимателно изявите в тази посока. Да, иронично, майсторски го коментират някои от депутатите. Примерно бих цитирал господин Ганев, Георги Ганев, икономиста, който сравни Пеевски, описа по-скоро действията на Пеевски по начина, той излиза в 500-те и казва ще изгрее слънце за 2 часа. Нали? Той изгрява наистина. Но това сякаш не е достатъчно, защото ако вникнем в дълбочината и в начина, по който е структурирана властта, така натрапчиво остава лошия вкус, като във вицовете, че всъщност ДПС наистина са фактор. Коалицията наистина е 2 плюс 1. Не 2 в скоби, нали, или 2 подчерта, еди кво си. Странно. Да. Цена се плати. И те го знаят много добре. И предполагам, че общо взето някои политически технолози и по-грамотни политици от продължение на промяната на Демократична България, като са видели резултатите от местните избори, също са им казали, че нещата не стоят добре. Може да влезем в дълбок анализ на резултатите от местните избори. Нека да го направим. Именно като част от екипа на Тренд, всъщност там, че цената ще се плати. Социологията в момента дава не само на Тренд, искам да звучи. Не, няма никакъв проблем да говорим за агенцията. Не само за Тренд. Колеги професионалисти, на които общо взето имам доверие, като Alpha Research, общо взето също дават, нали, сходни резултати. И вие виждате една разлика между ГЕРБ и продължаване промяната, 5-6-7, няма значение там, 4-5-6%, това не е важно в случая. Но това, което виждаме ние, и те се задържат тези нива, общо взето в последните 3-4 месеца. Но това, което не се вижда в така изнесените данни, е, че ние всички, без изключение, и това е нормално, даваме данни сред гласуващите. Само, че знаете ли, базата на гласуващите в последните 6 месеца е сериозно намалява. Казвам последните 6 месеца, защото преди малко повече от 6 месеца бяха последните парламентарни избори през април. Имахме най-низките избирателни активност от началото на промените през април. Заедно с тази през октомври. Тя беше сходна. Тя е паднала още. В този смисъл, относителният дял на продължаване промяната Демократична България също е паднал. Отново да се върнем към разговора Иванов-Ризова. Забързите, исках просто да допълня, но ако искате си. Не, той е в този контекст. Вероятно, даже ще ви подам реплика. Иванов каза ниската подкрепа за кабинета. Импровизирам, доразвивам тезата, не да я доразвивам, но смисъл да предавам. Не е притеснителна за тях, за Демократична България, защото социологическите изследвания не показват срив за партията. Сега чуваме обратното от вас. Аз не казвам, че това е срив. Да. Просто имаме 40% активност през април. Да. ППДБ имаха много сходен резултат с този на ГЕРБ. Разликата беше 1,5%, ако не се лъжа. Да. Сега базата на избирателната активност, т.е. избирателната активност, базата е по-ниска. Тя е вече може би около 34-5%. Т.е. 5% по-ниско. И самите ППДБ са на 17-18%. Нали разбирате като абсолютна стойност, ако представя? Точно за това мислих в абсолютен брой какво би означавало това. Да. И това се видя на местните избори. Местните избори показаха това нещо, само че заради победите в Благоевград, Пазарджик и Варна, тази интерпретация и този анализ на данните не можа да стане доминиращ. И нормално. Никой не е очаквал да се спечелят ППДБ в тези населени места. Само ще искам да уточня нещо.
нещо по-важно. Победата, това всъщност избора в, на втори тур във Варна, в Пазарджик и Благоевград не е победа на ППДБ. Това е загуба на ГЕРБ. Да. Защото и на трите населени, и в трите населени места разполагахме с непопулярни кандидати, натрупали доста, доста негативи, с дълго управление, каквото без съмнение беше това в Пазарджик и в Варна. Варна, да. Които между двата, които на първия тур имаха убедителни резултати, те бяха първи и в трите общини, но просто социалното напрежение спрямо тези кандидати успя да се консолидира около втория, каквито, каквито бяха кандидатите на ППДБ. ППДБ издигнаха и на трите населени места естетически приемливи кандидатури, които бяха между неразпознаваеми в началото на кампанията и просто те успяха да поемат енергията на протеста, на така наречен наказателен протестен вод и да обърнат тези градоначалници. Също нещо се случи между другото в Кюстендил, но просто там не беше кандидат от ППДБ. Но това е абсолютно същия процес. Затова казвам, това е загуба на ГЕРБ, а не е победа на ППДБ. Да. А в София... В София тоест, какво това, не е енергия, това не е енергия, която излезе, това не е енергия, автентична ППДБ енергия, която да излезе и да каже, ние сега ще победим ГЕРБ или така ще наложим на нашия кмет, а много повече, само да не е този. Аз ще гласувам за всеки, но само да не е този. Само да не е този, да. А в София анализа на резултатите трябва да е също изключително притеснителен за ППДБ, ако те влязат в пак казвам, излязват от това, че са спечели изборите с 4700 гласа, което само по себе си, нали, е достатъчно притеснително според мен, но, но все пак победа. Но, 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 но друго, искам да обърна внимание за изборите в София. На изборите през април тази година, резултата на продължаване промяната Демократична България беше в София 190 хиляди. 190 хиляди. В тези 6 месеца между парламентарните и между местните избори, към тях се добави още една съставна част и бих я казал, тя е жизнена и сериозна, каквато е Спаси София. Да. В тези 6 месеца Спаси София стана част от коалицията. Тези три партии на, на първия тур, за, когато става дума за листа за общински съветници, а и за кмет, той няма разлика, спечелиха 120 хиляди. Разбирате ли, това е срив от 40% на електората ти за 6 месеца, след като към него е добавена нова съставна част, каквато е тази на Спаси София, която придава още жизненост. Борис Бонев е познат вече 10 години, има собствен електорат в интерес на сцената. И тук говорим за 40% загуба. И всъщност единственото нещо, което спаси ППДБ в тази ситуация, е това, че срива на ГЕРБ беше същия. Той от 120 хиляди гласа през април стигна до 68 хиляди гласа през октомври за листа. Ама сякаш техния конкурент за кметския пост не беше ГЕРБ, а беше май ярко се очерта Григорова. Не, разбира се. Григорова просто стана носителна на, на... Всъщност, голяма забуда ще, ако, ако отчитава на Григорова или самата Григорова или там хората около нея, правят анализ, че това е нейн вод. Не, това не е нейн вод. Григорова падна в една чудесна ситуация. Тя използва по най-добрия начин, с добра кампания, добри послания, но огромната част от, от това нещо беше протестен вод. Би казал половината от този вод, мога да вляза в подробност защо половината, беше протестен вод. И то протестен вод по много линии. Но най-вече общия знаменател на, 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 на този протестен вод е срещу сглобката. Да. А какво... И това е симптом, че клокочи нещо и че една правилна кампания, едно правилно позициониране на следващи парламентарни избори, а може и на европейски още, има потенциал да направи голям пробив. Нещо, с което завършвам, понеже твърде много говоря по този въпрос.
Ако видите средната избирателна активност за последните 25 години, да кажем от 97 година насам, ще видите общо взето някъде около 3 милиона и половина, 3 милиона и 600 хиляди души, които гласуват традиционно на парламентарни избори, като разбира се, тя е стигла 9-та година, примерно до 4 милиона и 200. Нали, когато има вълна, нова надежда, както беше тогава вълната спрямо ГЕРБ 9-та година. В последните два избора говорим за вод между 2006 и 2007. 2 милиона и 600, 2 милиона и 700 хиляди. Което какво означава? Има хора, които не участват в изборния процес в момента, да, но са традиционни господаватели. Не се припознават в никакви сглобки, в никаква парламентарна опозиция, в никакво възраждане, в никакви БСП-та и така нататък. И чакат. Ваня Григорова беше симптом за това, че има огромен протестен вод, който чака някаква форма на представителство, нещо по някакъв начин да накаже. Значи, извинявайте, на последните два избора през април, през октомври, кой с кого ще наказваш? Единственият наказател се оказа, да. Наказващ се оказа Григорова, наистина. Григорова просто попадна на точното място в точното време. И нейният резултат показва потенциала за наказателния вод. Освен това, тя показва резултата, ако гледате по разпределение в София, показва също така, че много хора говорят за София, но няма нищо такова като София. Има два града, които живеят на една и съща територия. Да, Единия това град, също, но може би... Град е северен, а другия град е южен. Като когато говорим за София, понеже южния град има общо взето някаква форма на културна доминация. Нека да вкараме контекст. Северния, това е Люлин, Обеля, Надежда, тези квартали, те са ясни, известни с какво. Юг, това е така наречената яка, Витушката яка, нали, на София. Там са традиционно сякаш по-богатите квартали. Нали? Това е разделението. Точно така, да. Точно така. И тя имаше една много популярна електорална карта, която се въртеше след втория тур. И понеже разликата между Григорова и Терзиев е много малка, се видя всъщност, то беше разпределение по секции, се видя всъщност, че т.е. целият север, който е практически напълно доминиран от тая парадигма, която е на Григорова. Аз за това казвам, говорим по-скоро за два града, които живеят на най-същата територия. И ние наричаме София. Аз ще я покажа тази карта, докато говорим, но господин Терзиев, за да завършим софийската тема, той беше известен като кандидат месеци преди останалите. Григорова спореше задочно с госпожа Нинова, Корнелия Нинова, лидерката на БСП, дали да я номинират или не. ГЕРБ се чудиха кого да лансират, докато изберат Хекимян, докато вече личността на Васил Терзиев беше обявена, нали, за кандидат за кмет. И въпреки това те не успяха да го наложат. Какво не отчетоха, за да се стигне до тази победа, която иначе просто трябваше Ваня Григорова да има 2351 гласа в повече, за да го обърне. Тази разлика от 4700, ако разделим на две, нали, на практика толкова не и достигнаха, за да се спечели. Какво не отчетоха? Сега, първо, предварителното обявяване на Васил Терзиев, предполагам, че хората, които са в щаба, ето е картата, да. Да, сега ще е намалят, така че се вижда. Много добре се вижда. Всъщност как има една северна дъга, която обикаля Витушката яка, за която вие говорите. Да. За която говориш. В червено са секциите, в които Григорова има доминация, в синьо са тези, които Терзиев има доминация. Благодарности на zemlevesh.com, тяхната страница във Facebook, оттам съм я взел. А иначе един софтуерен специалист, IT-експерт, обработва данните, за да ги визуализира. Та, говорим за успешната, но с усещането за загуба кандидатура. Да, спечели наистина, но ето и днес дори имат разправия в СОС,
за председател на Общинския съвет. Извинявайте, слушам. Напълно нормално беше Терзиев да бъде обявен предварително. Това, вероятно, политически технолози в хора от щаба му, нали, и политическите лидери, разбира се, взели това решение. Това са две са причините. Първата причина, разбира се, е неговата нулева разпознаваемост. Да. Преди това, той е, нали, общо, да, много успешен бизнесмен, с голяма сделка зад себе си, но, нали, това по никакъв начин не го прави разпознаваем за повече от четвърт от процента за софиянци. И второто, което е, има биографични обремененост на част от неговото семейство, свързани с държавна сигурност. Вероятно идеята е била просто в крайна сметка мръсната вода да изтече първа и вече той, влизайки в активна кампания през септември от октомври месец, тази тема да е затворена. Това не се получи, между другото. Е, това пак са тези приказни сюжети, нали, за първата вода, златната вода е последна, ама сякаш не стигнаха съвсем до златната. Някъде на сребърната се спряха. Да. Ние правихме няколко изследвания, не сме ги публикували, защото бяха за заинтересовани лица в кампанията. Правихме няколко изследвания, в което ясно се виждаше, че от юли месец, нашето първо изследване беше юли месец, седмица или десетина дни след като беше обявена неговата кандидатура, направихме още две през септември и през октомври и се виждаше всъщност, че говорим за ясно обособена тенденция, в която има спад в подкрепата и на ППДБ, и на Терзиев. Но това не стигна той да загуби изборите. Да. Но тенденцията беше на лице. И сякаш затваряме разговора, естествено стигнахме в финалната му част до друг съществен така, симптом политически, може би, тези дни в България, в София, конкретно в централата на Да, България. Те излезаха с това становище и изявление по-скоро, че започват да търсят себе си политически по традиционния политически компас, от който, струва ми се, наскоро, преди година, две-три, бягаха. Успоредно с това видяхме и декларация на Демократи за силна България за нуждата от консолидация на дясното пространство. Да, България им отговориха, нали, с ние търсим себе си център дясно уста. Това от една страна какво показва, и от друга страна естественият въпрос е по-скоро към успех ли ще ги доведе или в поредното залутване, тъй като коалицията е толкова сложна, че най-малкото ПП ще ги дърпат съществено към центъра, за да не кажа в ляво от дясното. Сега, няколко са целите, които си поставят, да. Искат да постигнат от Демократична България. Значи, цел номер едно. Трябва да има нещо ново от новата година, да. Защото част от... Идват евроизбори, да. Второ, трябва да има нещо, което да ги разграничи или, айде да, не, да ги отличи, да ги нюансира от Продължаваме промяната. Продължаваме промяната с съпредседателя си, който е и финансов министър в момента, можем с категоричност да кажем, че той провежда лява философия в бюджета си. Мисля, че това няма нито един икономист, който да го отрече. Да, да. Освен това, в темите, които са с културна насоченост, при всички случаи говорим за леви позиции от страна Продължаваме промяната. Трето, идват европейски избори, на които всяка една от формациите ще трябва да се избира в своя политическо семейство. Очевидно, ДБ ще искат подкрепата на Европейската народна партия за това. За тях избора в дясно е най-логичният избор, защото първо, това ще създаде вътрешна хомогенност между ДСБ и Да, България, защото един от проблемите на ДСБ в началото беше, че привиждаха Да, България като много лява. И тя в културен аспект със сигурност е лява партия. Но спомнете си януари месец 17-та година, когато Христо Иванов създаваше Да, България, каза няма ляво, няма дясно. И той никога не припозна дясното като свое допреди две седмици. И това създаваше напрежение с ДСБ. И сега този завой на дясно, който е четвъртия аспект на,
на това, е, че това ще ги ще направи общо взето една евентуална интеграция с Демократи за силна България по-лесна. Като нямаме никакво съмнение, разбира се, че да, България е водещия субект в коалицията Демократична България. Нали? Това, не вярвам, че е тайна за някого. По-силни ли са като подкрепа и като тежест от Продължаваме промяната? Тук аз не съм съвсем убеден дали Продължаваме промяната не са малко над тях. Казах, че да, България е жизненият субект в Демократична България. Да, в Демократична България, да. А иначе в ППДБ Продължава промяната, продължава да е по-големия субект. И то да. С разлика, която е над два пъти. По социология, казвам сега. Това автоматично... Това в хипотеза, че се явят по-отделно. Но една такава хипотеза, тя ще създаде съвсем нова политическа ситуация в тая общност и вече, нали, много трудно може да се прецени кой ще бъде в по-добра позиция, за да привлече по-голяма електорат. Сега, продължаваме промяната, има все пак определен политически капитал, за и тази силно насочена социална политика, която ги отваря към групи, които са нехарактерни за тази общност, каквито са, например, пенсионерите. Продължаваме промяната, има, между другото, не лошо присъствие сред тази възрастна група. Да. Това ни автоматично повдига въпроса за това дали е възможен изобщо формата ПП плюс ДБ на евроизборите. Онзи ден в... Да мотивирам въпроса си. Онзи ден в разговора, в участието си в контракоментар, господин Кючук, евродепутата от ДПС, каза, че ДПС са съдействали и на господин Петков, и на премиера Денков. Те са посредничали при среща с партията на Рюте, докато той беше премиер, нали? Докато беше по-силна фигура. Видяхме как се появи и изчезна ПП, Продължаваме промяната, на сайта на Renew Europe, Обнови Европа, след телевизионното оповестяване на този факт извън 2-3 сайта, нали, български. И за буквално броени минути тази информация изчезна и от самата Renew Europe на мой въпрос отговориха, че в смисъл, че е грешка, нали, че те не са членове и така нататък. Но е очевидно, по-скоро взаимодействието в тази посока, Европа, Европейски съюз, между ПП и ДПС, поне през думите на господин Кичук, нямам основания да се съмнявам и да мисля, че лъже, отколкото, за разлика от българската политика, отколкото на Демократична България. И в този смисъл евроизборите за тях безметежна перспектива ли са от тук нататък, или те първа ще видим сложността на сглобката ППДБ? Не на ППДБ и ГЕРБ, а на ППДБ. Тя е много сложна, сглобката между ПП и ДБ. Нали, там има много скърцане също, както при голямата сглобка. Но в контекст на европейските... Чернилите, тропа чернилите. Да, но в контекст на европейските избори, които аз смятам, че ще бъдат първите проведени избори в България, т.е. не смятам, че ще има предсрочни парламентарни избори преди тях, явяването на Продължаваме промяната, Демократична България отделно е доста рисков ход. Защото не трябва да забравяме, че прагът за представителство в Европейския парламент, то е естествен праг. Просто трябва да разделите 100% на 17, колко са нашите представители в Европейския парламент, и ще получите числото 5,88. Или избрател... около 111 000 гласа е всеки евродепутат. Зависи от избирателната активност. Зависи, аз, да, там, да. За, аз смятам, че там ще имаме изненадваща активност. В лошия смисъл. Да казвам. На европейско. Тоест за първи път ще имаме активност, която е под 2 милиона. Това е, това е, мисля. И делим общия брой гласували, валидни, на 17. Да. А там има ли... Да, при един такъв висок праг, какъвто е 5,88, ситуацията на по-отделно явяване е, казвам, рискова. Без да давам прогноз, казвам рискова ситуация. Да, да. А там възможно ли е друга, не изненада, но така друг дестабилизиращ нормалния политически ход на нещата фактор? Ето,
Шенген остава неясна перспектива в моите най-мрачни предвиждания не по-рано от 27-ма година. Вчера говорихме за това в контракоментар. Чухме изявление на белгийска страна, белгийски официален представител след срещата вчерашната на вътрешните министри в Европейския съюз. Председателството, което следва през годините до 27-ма, страните, които ще председателстват, последна е Гърция, втората половина на 27-ма. Естествен при... Да, да, това също, да, добавяме го и това, разбира се. Тоест, възможно ли е на евроизборите отново, сега сякаш някой много сполучливо каза, че не можа да преведе този, Костадинов не можа да преведе местната тема на езика на, какво беше, на чакъла и асфалта. Ще, възможно ли е да преведе обаче на своя език, за своя електорат Костадинов, антиевропейската тема, така че да видим нещо по-сериозно като резултат за Възраждане, отколкото традиционно тези хора вземат неговия сегмент, вземат от Сидеров до, до ВМРО, когато Джамбазки и кой беше Бареков, мисля, че бяха едновременно евродепутати. Да. Имаше такъв период, нали, да не сбъркам сега хронологията. Не само имаше, те бяха избрани от една и съща листа. Да, да, това казвам, коалиция, да, бяха в една листа, да. Това е на изборите 14-та година, когато България без цензура се ви в коалиция с ВМРО, Бареков беше първи, Джамбазки беше втори и влязаха двамата. Е, това казвам, може и да заговори на разбираем антиевропейски, но в контекста на европейските избори Костадинов, така че да видим по-значително представен. Много тема, която ми се иска просто съвсем в началото, съвсем накратко да маркирам в началото на това. Това бяха най-трудните за Възраждане избори, защото Възраждане вие може да определите като русофилска, антизападна, антиамериканска, нали, в смисъл много... Антиевропейска, да. Европейска, много, много прилагателни мога да дадете. Но има едно, което описва и слага под общ знаменател общо всички тези неща. И това е, че това е антисистемна партия. Нали? Тя е колкото и да е абсурдно, тя е една от най-системните, но се изявява като антисистемна. Уви. Не, има пред като риторика. Нали? Като да, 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 да. Иначе нейният генезис е абсолютно в системата. Нали? Не, но това е отделен анализ. Да. Да, говоря за позиции, разбира се. Да. Защото да си антиамерикански е антисистемата, да си проруски е антисистемата, да си антиевропейски е антисистемата. Да, да, така, да. Срещу там всички и така. Сблъсъкът ти с местните избори обаче е много тежък, защото местните избори, кампанията за местни избори е самата системност. В смисъл, ти трябва да говориш за булеварда, за детската градина, за училището, какво ще направиш, как ще го направиш и прочее. Това е пълен фалит на антисистемността. Да, там американците или европейците не са ни виновни за дупките на кварталната улица. Нали? По никакъв начин не могат нито да ги влушат, нито да ги оправят. Да. Нали? По никакъв начин. Освен това, Възраждане игра партийно на тези избори. Те решиха, т.е. Костадинов реши, защото това е лидерска партия, Костадинов реши да издига партийни лица, без да залага на местни фигури, които са общо взето в периферията. Част от плакатите му даже нямаха лица на кандидатите. Беше той с номера на бюлетината. Да, и пишеше, или пък пишеше кандидатът на Възраждане. Да. Нали? Това беше общо взето линията в кампанията. Местните избори са друга бира. Нали? И тази липса на мажоритарност, тази липса на някакви по-изявени лица, по-приети в местната общност, доведе до този резултат, в който в серия областни градове, големи областни градове, Възраждане имаше между 4 и 7%, разбирате ли? Това е 15% от партия на национално ниво. Това бяха, пак казвам, най-лошите избори за Възраждане. Идват най-добрите за тях. Защото тази антисистемност я насочват към корена на проблема, да. Точно така. Тази антисистемност насочва пушката и стреля точно в сърцето. Освен това, с което ще завърша, освен това, когато посягаш с бюлетината на Възраждане да гласуваш за парламентарни избори, ти знаеш много добре, че поемаш отговорност с избора си. Да.
Когато посягаш с бюлетина за местни избори, ти знаеш много добре, че поемаш отговорност върху избора, защото този човек, който ти е кмет, общински съветник, от него ще ти зависи. И е, И е много възможно дори да си разговарял с него на улицата, с кандидата. Напълно възможно да си го срещал в района, в който живееш. В национален план, ти ако гласуваш за Възраждане и превърнеш, нали, имаш някаква отговорност, защото това, ако се превърне в първа политическа сила, това ще зависи по някакъв начин националната политика на страната. Тук има отговорност. На европейските избори няма никаква отговорност. Никаква отговорност. Ти знаеш много добре, че изпращаш 17 души от 600 кусур. На висока заплата, да. На висока заплата. Заплата, знаете ли, правили сме серия качествени проучвания за различни европейски избори. Да. И 19-те, 14-те и така нататък. И фокус група си представете, различни целеви, различни демографски групи, възрастни, млади, богати, бедни. Да, да. Ема няма пълен консенсус във всяка фокус група, като започнем да говорим за местни избори и винаги отговорен и също. Аз няма да ходя да гласувам високите заплати. За евроизборите. За евроизборите. Да. Ама ето, значи това е изключително. Това, което казвате, е изключително важно. Той вдига пушката и си цели в сърцето на проблема. Лошия колонизаторски европейски съюз. Бам, стреля. Безотговорността и негативизма. Няма да им гласувам високите заплати. Аз отивам вътре да забия кол в сърцето му. Точно, да. Свети Георги с, нали, пробива там, убива змея. Но... Аз там ще спрямам само интересите на България. А като питате какво според вас трябва да правят евродепутатите, те трябва да изпълняват български национални интереси. Това е винаги на 95% в социологията. Да. А сега как да, се обясни? Същността. Това е същността на въпроса. И сега, срещу Костадинов, който сиромаха яде риба в консерва с филия лютеница, видял сте сигурно снимката от профила му. Цончо Ганев също. Да, Цончо, ама той е по-рано. Той миналата година беше на тази диета. И сега срещу този перфиден и завършен популист и популизъм, по-скоро да го кажа безличностно, с този перфиден завършен популизъм има едни все пак по-софистицирани хора. И хора, които дори със своята народняшка така, своето народняшко амплуа и натюрел, нали, Борисов, дори той е по-софистициран. Нали? Той проявява грижа за България в ЕС, нали, какво ще кажат началниците от Брюксел, нали? Чували сме го това. Имаме Христо Иванов, който има претенцията да говори на един правно грамотен език за политиката. Имаме и другите там, да не ги изброявам поименно, нали, повечето. Те ще могат ли да противостоят на този перфиден, пак ще го повторя, завършен популизъм, консервата с риба, филията с лютеница и книгата, наясно каква точно не можах да прочета, нали, каква е книгата, на една маса. Само липсваше вестник Работническо дело на масата. Това са различни вселени, различни езикови много, култури. Да? Много трудно. Ще им бъде много трудно. И вижте, в последните няколко години се забелязва, аз се наричам, нова политическа мода. Тя в никакъв случай не е антиевропейска. Общо взето нагласа на българите спрямо Европейския съюз и спрямо НАТО не са се променили съществено, но има една нова политическа мода, която е свързана с Европа и с Запада и с Европа и с Запада като цяло. И тя, знаете ли, понеже ние преди членство си в Европейския съюз смятахме това нещо за външно за нас, далечно, от дистанция огледахме и го смятахме за перфектно. Да, да, това е 22-та година, сега видях. Да, показах го, за да илюстрирам разговора и да го илюстрирам. Европейския съюз беше тогава такова нещо, не? Дистанцирано, външно, от което ние искаме да бъдем част и което е перфектно, няма никакви проблеми. За те 15 години членство, вече колко, 16 години членство става. За тези 16 години членство в Европейския съюз, България вече започва да приема Европейския съюз и като нещо свое, като нещо, което е част, по-малка дистанция, и вече тази перфектност на образа, тази идеализация няма. И започва да има една нова политическа мода, която е
леко с критика към Европейски съюз, с нюанс, да, не всичко е добро, да, окей, няма алтернатива на ЕС, но не всичко е добро, там има някакви лоши неща, които се случват, ние не искаме те да се случат при нас. Или по друг начин казано, ако преди 15 години ние бяхме влюбени в хора като Меркел и тогава Саркози, защото те бяха някакси символа на проевропейското, на убедение европейско и прочее. Днес със сигурност нашите симпатии са по-близки до тези на Орбан, отколкото на Олаф Шолц. Аз не смятам, че не чака урбанизация в страната, понеже не сме Унгария, тук ще бъде, разбира се, по-меко и прочее, но тук вече, за разлика от преди, ако се спомняте, Костов, Сакскобургготски и Борисов приемаха европеизацията, нали, и интеграцията на България в Европейския съюз по-плътно, като първи приоритет. Абсолютно безалтернативен. Смятам, че ще дойде времето и идва времето, т.е. политическата мода е такава, че ще бъде, да, ние сме част от Европейския съюз, но тази работа, дай сега да не е съвсем така, някои неща да не ги... да не ги приемем изцяло. Тоест ще играе малко на полусъжнител, както играят, между другото, лидерите в Централна и Източна Европа. Да, например, с Унгария, но в Полша не е по-различно с Качински, в Кусо сега видяхме, в Чехия също. Словакия. Словакия също може би, да. Тази политическа мода идва постепенно и при нас. И тези, за които вие казвате, проевропейци, като ППДБ, като ГЕРБ, който ще видите как ще мине и той на нюансирани релси, като дойдат европейските избори, нали, усещайки Борисов, вероятно, тези нови тенденции. Но чистото проевропейско говорене вече ще бъде трудно. А само си спомнете как и 9-та и 14-та година, до голяма степен и 19-та, въпреки че там Джамбаски направи добър резултат, който беше следствие вече от тези нови тенденции, които се появяваха. Да. Но 14-9 година там ще нямаше нищо, всички бяха проевропейци. Това автоматично ни довежда до въпроса за това... И можеха да мобилизират електорат през проевропейското. Сега ще е много по-трудно. Да, и точно това иска да... С това ще завършим разговора, може би. Всъщност, това, което все по-осъзаемо се очертава като дефицит. Аз нееднократно съм посвещавал времето на контракоментар на тази тема. Националната цел, свръх цел. Влезахме в НАТО, влезахме в Европейския съюз. Сега Шенген е достатъчно далеч, но пък не е толкова притегателна сила, нали? Защото сме вече в Европа, така или иначе. Това, че ще ни проверят на границата на Австрия, примерно, нали, не е, или на Унгария, примерно, не е толкова голям проблем, но да речем, нали, че не е толкова притегателна сила. Няма ентусиазъм, няма зареждаща идея на Шенген, нали? Да, няма, да. Но коя е зареждащата свръхидея, национална свръхидея? Защото формулират... Да. Този, който може да я формулира, не съм аз, очевидно, този, който може да я формулира, ще бъде следващия властелин на България. Аз не виждам от 16 години, от членството на Европейския съюз от 7 година, не виждам някой да се опита да формулира такава цел. И между другото, знаете ли, от 7 година за първи път сме в такава ситуация, защото след освобождението до 44-та година нашата цел е Сан-Стефанска България. Да. Ясно, няма тук коментар по това. След това 45 години градим светлото комунистическо бъдеще. И искаме да стигнем до комунистическо общество. Нали така? Да, то разбира се вече накрая, последните 10-15 години, нали, вече доста изчерпано това година, но все пак стои като от някаква цел. Да. После имаме преход към Западния блок, Европейски съюз, НАТО, който е изпълнен. И всъщност ние за първи път след освобождението въобще нямаме цел. Да. Да, факт. Да, защото... Колко трябва да ни притеснява тази констатация? Ние аналитично стигаме до нея. Вероятно сме стигнали много преди този разговор по-отделно. Сега стигнахме до това съвместен разговор. Но доколко трябва да ни притеснява това, че нямаме следващата национална идея, ние нямаме доктрина, нямаме стратегия. Нашата доктрина е между европеизма, атлантизма и азиатизма на режимите като Путин.
аз да ви кажа, в европейска държава не виждам такава цена. Това не е симптом на България. Може би британците я имат, но те излезаха от Европейския съюз. Да, но защото в Китай се вижда. В Русия се вижда. Американците също я имат, да, британците я имат. Да, Съединените американски щати се вижда. Аз не виждам някъде в Европа подобно нещо. Германците нямат ли? Те са, да. Според мен, те, отърсвайки се от този PTSD, нали, следвоенния травматичен синдром и чувство за вина, заслужено, справедливо чувство за вина, това е много важно човек, нали, да осъзнава грешките си. Но те сега гледам, че сякаш започват да се отърсват от това. Те не са ли много по-близо до това, което обсъждаме, до някаква идея национална, според вас? Обединиха се, издърпаха икономически на източна Германия. Значи, германската идея, тя е до голяма степен тя още Конрад Аденауер привижда нали, по някакъв начин възстановяването на не само на влиянието на престижа на Германия, излизането от, айде да кажем, на първо място, излизането от изолацията на Германия, да. И повижда през проекта на Европейския съюз. Последствие, да. Другите канцлери, които са след него, вече привиждат Европейския съюз през Европейския съюз някаква визия за това, за връщането на германското влияние на континента. Нали, това след обединението на двете Германии, нали, вече става доминираща концепция напълно в Германия, че през последствие европейския проект, нали, общо взето, нали, така Германия ще става по-силна, защото тя има тя общо взето се явява заедно с Франция най-влиятелният актьор на континента. А ние се лутаме между това... Това обаче става посредством интеграционни стъпки, от които Германия винаги е била мотор. Нали, дали договор от Маастрихт, дали договор от Лисабон, дали обща валута, нали, обща конституция, между другото, която беше провалена. Нали, това са все интеграционни стъпки, когато Германия винаги е била мотор. Кажете ми, има ли интеграционна стъпка, която е предложена в последните няколко години за европейския проект от Германия? Не виждам така. Подкрепят разширяването и на Шенген пространството. Аз казвам нов договор. Да. Предстои с двамата евродепутати, които ми гостуваха напоследък, и с господин Кънев и с господин Кючук, се разбрахме, че ще посветим епизоди на идеите за промяна на договорите на Европейския съюз, но това ще бъде по-натам. Окей, очевидно е, че ние сме... Ма вижте, никой няма да предложи сериозен европейски договор преди европейските избори. А вече след европейските избори ще има нова ситуация в Европейския парламент. И в Европа. Да, и това може би е вярно. Уви, за съжаление, сякаш нашата доктрина или идея национална, тя наистина се загуби някъде между европейския просперитет, иллюзорната сигурност евразийска около Русия, и още една-две такива разклоняващи отбивки. И да, и тут, аз искам и се завършим с нещо оптимистично, но може би единствения предполагаш някаква доза оптимизъм в отговора въпрос е, въпреки това, въпреки тази национална доста шизофренна ситуация, има ли нещо, което ни дава основание за оптимизъм? Например, факта, че въпреки всичко в България сумарно партиите, които не подлагат на съмнение нашето членство в тези два най-значими алианса, Европейския съюз и НАТО, имат мнозинство. Електорално те доминират. Това е доза за оптимизъм ли е? Повод за оптимизъм ли е? Да. Ако влезем в тази парадигма, в тази разсъждение, аз ще дам според мен по-добър аргумент. Добре. От 2007 година аз общо взето съм следял данните на различни агенции още от 3-4 година. Имам такива данни за спрямо Европейския съюз. Да ви кажа, в последното повече от десетилетия няма кой знае каква динамика спрямо отношението към Европейския съюз. Тоест, константа е. Да, да.
Положителна или отрицателна константа? По съмнение положително. Две трети от българите са... Добре, това е... Това мисля, че е един добър... Вече, Европейския съюз е направил много да разочарова. Въпреки всичко, да. Това ми се струва един добър оптимистичен финал. През последните десетина, мисля, че казахте, години, изследванията сочат, че българина е позитивно настроен към Европа, към Европейския съюз в мнозинството си. Да, има... Да, да, няма проблем. Никаква алтернатива няма, която да налага да се появява в обществените нагла. Никаква. И за да говорим тук, че ние не сме доволни от Европейския съюз, само ще отидем в Евразийския съюз. Няма, просто няма това нещо. Тоест тезата на възраждане, възстановяване на пълния суверенитет на страната... Има някаква малка общност от хора, която, нали, казва, трябва да излезем от Европейския съюз, да отидем в Евразийския съюз, но това, пак казвам, това е много, много маргинална малка група. Добре, този маргинален финал на разговора ми харесва, оптимистичен финал, въпреки така доста критичния поглед, който имахме през целия разговор за ситуацията в страната. Благодаря много за това участие. Димитър Ганев, политолог, агенция Тренд, преподавател политология в Софийския университет. Благодаря много за това участие. Лека вечер и до скоро. Благодаря. Това беше днешния епизод на Контракоментар. Искрено се надявам, че нещата, които господин Ганев спомена, допълват и разширяват оценката ви за това какво се случва в България. Струва ми се, финалните оптимистични акорди, които чухме в този разговор, не трябва да бъдат прекалено успокояващи. Или, както е казал народа, да не лежим на тази кълка. Тъй като въпреки всичко ситуацията е достатъчно комплицирана, сложна и неустойчива. И наистина от адекватното политическо поведение, говорене и обясняване на всички нас, на избирателите, зависи, от това зависи дали политиците ще изпълнят задачите, които си поставят, дали ще успеят да намерят в тази част на разговора, препращам към тази част на разговора, в която обсъждахме Демократична България, в частност Да, България, дали ще успеят да намерят новия си или първия си политически облик и образ и така основа идеологическа за съществуване. Това е част от този разговор. Аз лично искрено се надявам, че те осъзнават необходимостта от това, като се заявяват за център дясно, за десни, като се заявяват за евроатлантици, проевропейски и проатлантически настроени политици, те да намерят подходящия словорец, с който да стигнат до избирателите, тъй като отлива и загубата на интерес към технологията, политическата технология, изборите, към гласуването и оттам към предоставянето на политическо представителство, на право някой да ни представлява политически, да управлява държавата, а оттам и живота ни в много голяма степен, най-малкото през качеството на живота, това зависи в пълна степен именно с това доколко политиците, които говорят и се опитват да стигнат до избирателите, осъзнават това и предприемат верните стъпки. Тъй като оттам тръгнах, загубата на интерес, загубата на доверие, причината, корена, не е някой друг политик, който говори лошо за политиците останалите или за системата, а самите системни политици, които очевидно не се справят добре с задачата, която си поставят. Спомням си, че съм разговарял включително и на разни форуми политически, когато в присъствието на социолози политици се оплакват от лошите резултати. И си спомням, че включително мисля, че бяха и колеги на господин Ганев, аз защитих тази теза, застъпих тази теза, че политиците не трябва да се сърдат на социолозите по отношение на резултатите, а трябва да се сърдат на собственото си действие, политическо действие, тъй като резултата е от изборите, е резултат от тяхното политическо поведение, от тяхното говорене, от начина по който формират и обясняват тезите си и от начина по който разговарят, общуват или комуникират с избирателите. И всъщност в голяма степен разговорът беше около това, струва ми се, дали това, което е в главите, е това, което е на устата и това, което е на политиците и това, което стига до ушите
на избирателите, на тези, които сядат пред телевизора и искат да чуят своя любимец. Дали той ще е Борисов, дали ще е Костадинов, дали ще е Григорова, дали ще е Иванов, Петков, няма никакво, или Пеевски, няма никакво значение. От способността на политика да формулира идея, да я вербализира, да я изрази, така че тя да стигне до ухото и оттам през ума до сърцето на избирателя и да го мотивира той активно да изрази своята подкрепа, да отиде до урната и да пусне своя глас, ето този важен процес, струва ми се, имате първа какво да учат особено новите, още по-новите и предстоящите най-нови политици. Аз съм ви благодарен за това, че бяхме заедно. Разбира се, благодаря и на Димитър Ганев за това, че участва в днешния епизод на Контракоментар. Приключваме днешния епизод. Знаете, бъдете активни на канала. Колкото по-активни сте, толкова по-видим ще бъде канала на Контракоментар. Тоест, абонирайте се, споделете видеото, поканете свои приятели, пишете коментари. Ако нещо сте изпуснали, върнете се да го догледате. Абонаментът е лесен, има бутонче subscribe. Не пропускайте и камбаната. И разбира се, съм ви благодарен за подкрепата, тъй като всички вие през вашата подкрепа правите Контракоментар уникален информационен продукт, който съществува единствено благодарение на своята подкрепа на зрителите си и на тези, които следят и гледат Контракоментар. Благодаря ви за което. Естествено, Контракоментар може да бъде място и за вашата реклама, както е място за рекламата на Културния център G8. Това е техния уебсайт g8cinema.com. Разгледайте го, вижте им програмата. Ето я, това е програмата. Изберете си някой филм и разбира се, сигурен съм, че ще ви посрещнат изключително приятелски в някои от уютните киносалони на G8. Освен в YouTube, Контракоментар може да бъде гледан и в програмата на телевизията ВНТ. Това означава, че може да бъде гледан в София и цяла югозападна България. Освен това, Контракоментар е достъпен и в мрежата на Netera и Elemental TV за българите по цял свят. Но естествената среда на Контракоментар, разбира се, ще остане YouTube, там където сме всяка вечер с вас, с моите събеседници и с вашите гости през предаването Контракоментар. Благодаря ви, приключваме за днес, ще се видим утре с поредния гост и поредния събеседник в Контракоментар. Пожелавам ви всичко най-добро, лека вечер и късмет!